Здравейте хора, днес ще снимаме клип на стила Brainrot. Тая игра за първи път играя при живота си, даже не знам кои са Brainrotите, как се наричат. Само знам... знам някои от Brainrotите и знам да крада, понеже съм имал опит в стила Phone играта. И сега за първи път ще играя. Както може да видите, наистина за първи път играя. Няма абсолютно нищо. Това за първи път го виждам. Няма значение. Това е като Nokia 3310 в другата игра. Стила Phone, тя също е яка. Но реално тук също ще се опитам да открадна нещо. Таймера е на 0 секунди. Ще вземем Лавака Сатурнита. Се опитам да го взема. Но ако успея да го взема, какво стана, бе? Нямам интернет. Нещо интернета спря. Ще взем на училището интернета. Нищо, сега ще взем на училището интернета. Дори съм крадец. Така, ето на смета с нашия Нобили Пицанини, който е изкарал 6. Може да си купим това не го знам даже какво е. О, тук има работи. Добре, ще вземе този синя, не знам защо. Взимам синя. Гангстър футера. Вземай го бързо, беда да те удари. Кой да ме удари, бе? О, не, да. Добре. О, първият ти стил, браво. Гангстър футера е нашето. Обаче, като гледам, май тази база ще стои творена, така че ще вземем пипи-киви. Какво стана, бе? О, не да не ме удари. Не бе, да интернета. Това докато се усети, аз му взех половината работи. И аз ще вземем сега още един пипи-киви. Той има ветки, не може да ги двете, нали? За какво съм? Да. Вземам ги, отивам базата да си ги оставя. Така, майкото иска от 2000. Добре, Саламил пингуинов колко струва? 40 000, нямам такива пари. Мале, ето ако го взема... Но моята база е отворена, те могат да ми вземат Brainrotите. Не, че е да затворим. Тома има някой, бе. А, не, то ти опашка. Вземаме на Бини Пицанини. Да, оставяме го тук. Това ще го вземате, бе. Да, взема го ти. Добре, аз ти го свършвам. Кой, бе? Червения е Свинина бомбардино. Спагети от кога не се прави, ма? Много отдавна. От тук ако успея да вземам работите... Примерно, кой да взема, бе? Баби Кенчи. 40 секунди докато... Добре, нека заключим моята база. Ние вземем Талпа ди Феро взимаме. Талпа ди феро. Взимам Талпа ди Феро. Ибрахим плюс асы. Ибрахим, дай то сам летю. Тия пингуини, ако ги взема, какво ще стане? Реле-ра-ле-ра и трипи-тропи. Но какво мога да взема, бе? Ти колко? 20 секунди, докато му се отвори базата. Я да видя какви работи има. Перончеро, лемончеро може да взема. Бананета, делфинета вземи. Както хипотамо. Лава.
Може да вземем балерина капучина. Балерина капучина ще взема. Някой ми взима генгстер в лотерата. Никой се вземе всичко лава, защото лавата е много рел, защото вече не може да се вземе нищо с лава. Чакай малко, Искам да взема... Ей той! Блери... Ballerini ottopusini. Взех нещо. Майко! Блюбери нирни октопусини. Маля, ако взема и тест примерно... Блюберини октопусини даймонд. Не, ще взема другото. Това колко има? Това вали по 7500. Кона пиано. Не мога. Тя да заключа базата. Cacto hippopotam. И ще се включим по-късно. Това е първа част на клипа. Айде, чао.